Горещия стол на Едуард. И рисувал. Ти продължаваш да рисуваш, може би трябва да, защото аз съм виждал твоите произведения и честно казвам е много жалко, че не го правиш професионално, защото това, което правиш е наистина много добро. И е наистина на мене, ако ме питаш, колкото и нескромно да звучи, е направо на световно ниво. Поне в моите очи. Не го правя професионално, защото по принцип рисувам дрехи, рокли. Модели, да. Опитвал съм се да ги представя на няколко бутикови магазини. Даже аз съм работил като шивач. Цеха, който работих там, предложих моите модели. Те ги отказаха, магазините също така ги отказаха. Аз останах разочарован и казах не, няма. Може би не аз съм точно човека, който трябва да ти го каже, но защото и аз съм имал такива ситуации, в които примерно виждам, че пробвам зададено нещо веднъж, два-три пъти и виждам, че примерно е без успех и се отказвам. А всички знаем много добре, че човек не трябва да се отказва, особено когато вижда сам таланта си. Защото винаги ще има такива неща в живота, някой да те спъне или някой да ти отреже крилата. А хората, които те познават и знаят какво правиш, наистина знаят, че това е наистина нещо уникално и много малко хора могат да правят такива неща. Мисля, да рисуват по този начин, това е дарба. Няма какво друго да бъде. Добре, Пепи, кое е най-щурото нещо, което си правил в детството си? Нещо, което със сигурност няма да забравиш никога. Изключваме вече това с пчелите, с рояка и така нататък. Има ли нещо друго, което определено няма да забравиш? Или в тинейджърските си години? Не, в тинейджърските вече там по-обран си бил, викаш. По-обран съм бил, да, докато... Не се сещам в момента за... Беля. Някоя беля, която да си направил и вашите и до ден днешен да не знаят за нея. И да е време вече да разкажеш нещо такова. Има ли нещо, което си направи и те не се знаят? Те винаги разбираха. Какво? Те винаги са разбирали? За билите, които съм правил. Толкова ли по-късно е било всичко това? Да, когато им навъртях, тогава бяхме с домашни телефони, им навъртях, мисля, че беше 1000 лева. Вау. Трябва да попитам сестра ми да я подсетя, но мисля, че толкова някъде беше. Навъртях телефон. 1000 лева. Господи Боже, тук се връщаме сигурно поне едно, може и 15 години назад. Повече. Повече даже. Мога да си представя 1000 лева в момента са страшно много пари и аз ще получа сърцето пък нещо такова, нали, видя на телефона си, ще дължа като сметка. Пък какво става преди 15-20 години, когато... Ние се познаваме с тебе вече от, може би... 2 години и половина. Почти 3 даже, по-скоро. По-скоро 3 години ще станат. Края на месеца, 3. Да, така че вече едни 3 години. Можеш ли да ни разкажеш малко повече за теб самия като човек? Например, на мен винаги ми е било интересно твоя случай, когато си завършил, нали, училище в България, т.е. гимназия, ти решаваш да направиш една много сериозна крачка в живота си и на такава, казвам, крехка възраст, защото, нали, ти си примерно 18 или 19 години. На 19 бях. Да, ти решаваш да напуснеш България. Да. Как за Бога човек решава да напусне пределите на страната абсолютно сам, без да знаеш език и без да реално да отиваш при някой, който познаваш? Сега ще ти разкажа. Аз бях на 15, когато моите родители дадоха тяхното съгласие, че мога да работя. Аз започнах да работя от 13 годишна възраст. Ходих с бабите и дядовците по полето да събирам царевица, да скубя боб, докато моите приятели бяха на почивки, ваканции. Аз летните ваканции работех. И помня, че с първите пари, които изкарах от полето 20 лева, за 20 лева работех, си купих първия локмен. Първия локмен? Да.
Вече. Нещо, което може би днешните младежи не знаят какво е, още повече Да. деца. Ние бяхме деца, когато това нещо излезе и беше супер модерно и много, много скъпо удоволствие. Поне в моето детство така го помня, аз така съм го запомнил. Да. И последствие, след като вече решавам на 15 години искам вече да работя като сервитьор в Албена, защото Албена ми е на 20 км от там, където аз живея. А къде живееш ти, в принцип? Откъде си в България? Добрич. Добрич. Добре. И чрез съгласието на моите родители, те правят пълномощно и се съгласяват, че аз мога да работя. Започнах да работя на Албена в ресторант. Не знам дали трябва да му казвам. Можеш. Ние ще излъчваме в YouTube, така че. Ресторант Малибу. Френски ресторант. И тогава работиха с една френска фирма, където туроператор, т.е. Аз когато започнах първия ден, аз не знаех как е добър ден на френски. Там работих 7 години. Във въпросния ресторант. Във въпросния ресторант, да. И за тия 7 години просто имах една база. Аз не можех да говоря, както примерно. Там някакви 5-10 думи основни, които сте били. Френския съм го научил на място, където работех. И наистина дадох всичко от себе си и аз самите французи като менталитет и нали, когато виждах как се забавляват в ресторанта, по дискотеки, си казах, аз някой ден ще отида там и ще се установя във Франция. И така стана. Записах се в Нов български университет с първи език френски, нали, задължителен. И бях на 19 тогава. И след моето записване те ме приеха и веднага на 21 август 2011 директорката на училището му праща във Франция на стаж. Аз заминавам, слизам на летището в Ница и не знам кой трябва да дойде да ме посрещне. Дойде управителката на хотела, която трябваше да ме посреща. Тя взе снимката от CV-то му, идва с телефона срещу мен. Само казва, нали, името. Аз казах да. Качих се в нейната кола и така започна. Всичко. И така продължава и до днес. Тоест ти да си там, да работиш, да се развиваш там, където си много добре, аз знам. Да. Пеп, имам един малко по-специфичен въпрос. Ти си много широко скорен човек, аз също. И ми е важно да ти го задам, защото много хора не само в България и по принцип, може би са били на твоето място и може би и в момента са на твоето място. Когато беше, как да го кажа, чувстваше ли се сам в онзи момент, когато вашите разбраха за, как да го кажа, ще го кажем, то мисля, че няма да е нещо, за твоята сексуална ориентация. Как реагираха твоите родители тогава, ако, разбира се, се говори за това нещо, и чувстваше ли се сам? Приеха ли го? Как реагираха? Моите родители реагираха много добре, за което аз бях наистина изненадан. Не си очаквал такова? Не съм очаквал, особено от баща ми. Те, както казах, те реагираха много добре на това, което аз им съобщих, за което аз съм такъв царям, защото са го приели и те ми подкрепят изцяло. Супер, това е много и до ден днешен важно за едно дете, особено ти си бил и предполагам така доста по-малък, когато те... Смисъл такъв малък имам предвид тинейджър, да речем, най-вероятно тогава са го разбрали. Ами не. По-малък си бил. Те го разбраха преди 4 години. А преди 4 години? Тоест, те официално са го разбрали тогава. Да. Предполагам, че са подозирали. Подозрения.
Но аз Са си мислили, че си просто